Негово име ще ви се извиня, той малко по-трудно говори, но надявам се да ви каже няколко хубави и добри думи. Добър ден! Много ми е приятно, че сте застанали срещу мен. Вие сте истинските носители на Българщината. Христике, до мен стои една жена, която е апостол. Апостол на това изкуство, което от регионално, местно, регионално става национално. Този фестивал от година трябва да бъде четвърти национален фолклорен фестивал Ехо от Северозапад. Вие всички сте много добри, затова защото сте истински българи. Продължавате традициите на България. Благодаря ви и от нейно име на нея ги пожелавам. Тая дух, тая дързост, тая енергия, той е хубав живот, той е хубав заряд, който го има в нея, нека съществува, тя да е жива и здрава, десетилетия напред, за да може да прави и да ви обединява. Благодаря ви. Мисля, че оценките с моите колеги, които бяха от дясно ляво на мен, са реални, заслужавате ги. И малко по-добре, и малко по-зле. Но те на ръката ми не са еднакви. Това е живота. И затова вие ще си получите според вашето явяване, като ви желая, до година да разберете наградите парите. Още по-добри да бъдат. И още по-добри, още по-напред и още повече да пазите България. Благодаря. Да благодарим на господин Гиров. Аз ще допълня. Наистина бяхте добри, имаше някои добри, имаше по-добри, имаше много добри, имаше отлични. Нашите очи за двата дни имаше страхотни състави. Не съм очаквала, но наистина имаше страхотни състави. Работете, колеги, работете, съхранявайте българското и от до година ви призовавам нека да показваме фолклора, но преди всичко да спазваме мотото на нашия фестивал, а то е Ехо от Северозапада. Поне една песен северозападна, поне един северозападен танц и другото на воля. И така, започваме. Диплом, специална награда на журите. Тези, които ги няма, оставям наградите на страни и ги изпращам по пощата. Народно читалище Кримен Браницки, 1900 година, град Славяново, област Плевен. Това е комплексна награда за читалището на град Славяново. Тях ги няма, оставям ги на страни. Специалната награда на публиката отива в Народно читалище Васил Левски, 1940, село Маджаре, област София. Не. Маджаре. Специалната награда, господин Иван Йотов Иванов, тук ли е? Така, специалната награда на кмета на селото отива в село Медовене, област Разград. Народно читалище Христо Ботев, 1927. Най-възрастният участник в фестивала тази година е Костадин Белчев от град Червен бряг, Народно читалище Светлина, 90 годишният дядо Белчев. Леле, погледнете го! Бързо! Като 19 годишни. Абе, 9 годишни си. Наградата връчва член на журито Емил Колев. Специалната награда, диплом за най-млад участник в фестивала отива при Марина Ценова, 3 годишната Марина Ценова. Браво! Браво!
Обърни дипломата, да, така. Третите места. Награда ли? Трето място. Моля. Трето място. Певческа група Щастие към пенсионерски клуб Щастие, село Попица, област Враца. Трето място, група за народно пеене при Оло Христо Смирненски, град Червен бряг. Трето място, детска вокална група село Бресте, област Плевен. Трето място, Николай Николов и Трифон Трифонов, село Охотен, област Враца. Трето място, Цветан Димитров, село Соколаре, област Враца. Трето място, Галево Деничарска, село Соколаре, област Враца. Надежда Митева, село Соколаре, област Враца. Певческа група Нов живот, село Соколаре. Трето място, Димитрина Йотова, село Буковец, област Враца. Трето място, дует Янка Вутова, Симеон Вешев. Трето място, Симеон Вешев. Фолклорна група Пей сърце, село Буковец. Трето място, Янка Вутова, село Буковец. Румяна Иванова, село Чуматовци, област Плевен, трето място. Певческа група Едълвей, село Чумаковци, област Плевен, трето място. Кристина Иванова, град Бяла Слатина, трето място. Група за народни и модерни танци, село Габаре, област Враца. Бяла Слатина. Бяла Слатина, да. Извинявам се. Кристина Иванова. На Кристина Иванова се получава в момента наградата. Групата за модерни танци село Габаре. Емилия Георгиева, село Божурлук, област Плевен, трето място. Трето място на Надка Георгиева, град Луковит, област Ловеч. Трето място Блек Борован, село Борован, област Враца. На Надка... дайте ми да... Маргарита Захариева, село Борован. Дует Мария и Юрий Димитрови, село Ракита. Приключихме с трето място. Продължаваме с сто. Окей. Второ място, танкова група Цветница, село Попица, област Враца. Наградата ще връчи Емил Колев. Второ място, женска вокална група Яница, село Еница. Наградата ще връчи Иван Ценов. Второ място, Анджела Ибрахим, основно училище Христо Смирненски, град Червен бряг. Второ място, певческа група 9 Венци, село Девенци. Второ място, Василена Цокова, село Дъбен. Дъбен, тука ли си? Тука. Тука, Дъбен. Бабата. Второ място, певческа група Сладкопойна Чучулига, село Дъбен. Дъбен. Второ място за авторска песен на Мария Митев, село Соколаре, област Враца. Второ място Деница Дичева, село Чумаковци. Детска певческа група за изворен фолклор, изворче, село Български извор, област Ловеч, второ място. Второ място духова музика Борован, село Борован, област Враца. Ще ме прекинете от изпращане на награди. Извинявам се много.
вторите места, които са раздадени, да си разменим само медалите, тъй като сме ви дали за първо място. Ето като при госпожата. Второ място за духовата музика на Борова. Да, това вече е второ. Второ място фолклорна формация българка село Борова. Борова. Второ място женска певческа група Боровански на певи село Борова. Второ място женска певческа група село Робозен. Второ място танцо състав Весели село Глава област Плевен. Второ място Мария Василева, град Луковит, област Ловеч. Второ място група за избор или обработен фолклор Изгорче, село Чумаковци, област Плевен. Второ място вокална група Пей сърце, град Луковит, област Ловеч. Това вече е кой? Второ място фолклорна група Божур, село Божурлук, област Плевен. Второ място мъжка вокална група Клуб на инвалида, град Бяла Слатина, област Враца. Второ място певческа група Клуб на инвалида, град Бяла Слатина. Второ място Никол Даковска, град Кулинария, област Плевен. Второ място Кристен Димитрова, Милене, Мирославе, ела, това, което върнахме преди малко, на град Кулинария, на Никол. Браво, Миле, браво. Второ място Кристен Димитрова, село Сгалево, това е момиченцето Сгалево. Второ място фолклорна група Сгалевска китка, село Сгалево. И вече знаете за какво чакате. Медалистите. Вече знаете другите, които не са си чули имената до сега, за какво чакат. При мен искам да дойде Мирослав Миленкински. Постави дипломата и медала, ела. Само ти. Мирослав Миленкински получава първо място. Мирославе, журите те отличи за първо място, като те награждава с медал, за това, че си най-добрият корепетитор за сега на нашия фестивал. Заповядай го, господин Колев. Детска танцова формация Веселяче при народно съзнание село Бреница. Първо място. Първо място Борислава Ангелова при основно училище Христо Смирненски, град Червенбряк. Ето Бреница идва. Браво, момичета, заповядайте, живи и здрави да сте. Напред се обърнете към камерата. Да, Борислава, сега е награждаваме нея. Борислава получава първо място за нейното пеене. Заповядай, Бориславке. Първо място Малинка Миланова, село Бреница, област Плевен. Първо място певческа група Росна китка, клуб на инвалида, село Бреница. Първо място Мария Бранчовска, село Бреница.
официалната награда на журнала. Хайде от името на Петя. Ето я, Мария. Обърни се към камерата. Мария, обърни се напред. Ай, Марича, я от тук ще снима нещо. Ще сподим медал. Обратно го бъде. Добре, да прави. Браво. Първо място Владимира Пейчева, Пейчева, село Дъбен. Първо място за авторска песен на майстро Цветанка Костова, село Царевец. Да, жената са кордеон. Много, много добре, много добре. Първо място женска певческа група Белокаменица, село Царевец. Дай... На Царевец? Да. Вземете го. Първо място вокална група Щастие, село Горна Кремена, област Враца. Първо място сборна фолклорна група Чар, село Окуден, област Враца. Огоден? Няма. Първо място Цветелина Периова, село Попица, област Враца. Браво, Цвети! Хайде, Цвети! Доколкото чухме горе и забавляваше след това. Бърни се на пет. Първо място за мъжка вокална група за автентичен фолклор Белчев Евгений град Червен бряг. Тича, дядо Белчо. Дай, дай. Заповядайте при господин Хинов. Първо място за дамска фолклорна група Славен, село Вълчи Трън. Иване. Първо място Гергина Йорданова, село Медовене. Пенка Георгиева, село Медовене. Първо място за обичайна розна китка, село Медовене. Първо място фолклорна певческа група Росна китка, село Медовене. Първо място за духов оркестър, град Славяново, област Плевен, те получават купа. Първо място на вокална група за народно пеене Авлига, град Славяново. Първо място за групата за автентичен фолклор Китчице Момакубава на село Ракита. Първо място за Цанка Велкова и Лиляна Гайдарова, село Рельово, община Самоков, област София. Първо място за певческата група Рельовските баби на село Рельово, община Самоков, област София. Първо място за Мария Маркова и Василка Ковачка, село Маджаре, община Самоков, област София. Първо място за женска фолклорна група на Народно читалище Васил Левски 1940, село Маджаре, община Самоков, област София. Първо място за страхотната група на мъжка фолклорна група Лавините на село Маджаре. Първо място за дует Латинка Трохарова и Васил Димитров при Народно читалище Михаил Дашев, село Драгошиново, община Самоков, област София. Първо място за детска група Славиче, село Горник. Славиче! Мехайде ли Горник? Хайде Славиче, да. Деца пейте. Ама имаше браво! Леко, това е! Леко, това е! Леко, това е!
Изчакайте, изчакайте да получите и другата група. На първо място на групата за автентичен и обработен фолклор на село Горни. Ела малко там. Първо място на Йорданка Митева от Български извор. Дует Ангелина и Вайла Ботеги, село Български извор. Първо място за групата за народно пеене Росна Китка, село Изгрев. Първо място за Николай Линчев, град Бяла Слатина. Първо място дует Малорад, село Малорад, област Враца. Женска певческа група Пъстра Китка, село Малорад. Първо място за младежка танцова формация Изгряващи слънца, село Бреница, община Кнежа. Внимавайте, колеги, мачката седи по мита, те струват пари. Медала върви придружен с диплома. Без диплома медала не е медал. Женска вокална група Здравец, град Койнаря, област Плевен. Първо място. Мирослава. Първо място за Татяна Тодорова, село Перишат. Боян Ангелов, село Перишат. Първо място Сияна Красимирова Крумова, град Червен бряг. И последното първо място е за певческа група за обработен фолклор Гиридава на село Перишат. Това бяха наградите за днес. Ако има някой ненаграден, надявам се, че няма такъв. Доцента казва, че не е награден, но той ще изчака малко. Колеги, благодаря ви много. Надявам се да сте доволни. Надявам се журито да е разсъждавало и преценило правилно. Пожелавам ви до година да бъдете още по-добри. Специална награда за кино. С още повече интересни песни, танци и дано да се видим отново. Специална награда за трите баби. И сега имаме една специална награда. Трето място връчвам на едни три баби, които два дни от край до край седяха и бяха вашата най-върла публика. Сега отивам да ги наградя. Специалната награда – вярна публика. Да сте ми живи, здрави и до година пак да сте тук на първа линия. Живи, дай Боже. Начета ми обича и после ще ви целува. Да сте ми живи и здрави. Това са баби героини.